Аз готов. Зиждител. Да, зиждителница. Здраво, собирател. Приказания. Приказания, собирател, лесоръб, зиждител. Аз готов. Зиждител. Приказания, лесоръб, собирател, зиждител. Аз готова. Охотника. Здраво. Зиждител. Здраво. Да. Приказания. Охотника. Здраво. Охотника. Да. Охотника. Да. Собирател. Приказания. Собирател. Аз готов. Зиждител. Лесоръб. Аз готов. Охотница. Да. Здраво. Приказания.
Hotnica. Аз готова. Тот час стегна. Приказание. Охотник. Аз готов. Да. Зиждител. Радокоп. Здраво. Да, правилно. Зиждител. Радокоп. Приказания. Собирателница. Да. Зиждителница. Здраво. Зиждителница. Зиждителница. Да, тот час стрелка. Приказания. Радокоп. Здраво. Зиждител. Радокоп. Аз готов. Зиждител. Да. Аз готов. Зиждителница. Зиждителница. Здраво. Зиждител. Радокоп. Приказания. Приказания. Зиждител. Аз готов. Приказания. Аз готова. Да, охотница. Приказания. Здраво. Зиждител. Аз готов. Радокоп. Здраво. Зиждител. Да. Зиждител. Зиждител.
Аз готов. Зиждител. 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 Да. Зиждител. Зиждител. Да. Зиждител. Здравствуй. Да. Зиждител. Food, please. Здраво. Да. Зиждител. Радокоп. Приказание до коп. Приказание. Зиждителница. Зиждител. Здрав. Здрав. Зиждителница.
Жителница. Да. Зиждител. Сурък. Да. Зиждителница. Зиждител. Приказания. Да. Да. Аз собираюсь. Понятно. Имя Господ. Тотчас далаю. Понятно. Вашим услугам. Да. Тотчас далаю. Аз готова. Wood, please. Wood, please. Зиждителница. Приказания. Рудокоп. Здраво. Аз готов. Зиждител. Здраво. Зиждителница. Тотчас далаю.
Чаждаваю. Аз собираюсь. Да? Аз готов. Зиждител. Да, господин. Wood, please. Thank you.
Здраво. Зиждител. Да, ваши взлоги. Какво оръжие? Wood, please. Wood, please. Wood, please. Wood, please. Зиждител.
Зиждительница. Зиждительница. Рудокоп. Приказание. Зиждительница. Аз готова. Зиждительница. Атака. Приказание. От вашим услугам. Бой. Wood, please. Wood, please. Да, господин.
Здрав бур. Wood, please.